colors for you. I don't wanna have to go where you don't follow. I will hold it back again. This passion inside can't run from myself. There's no way to hide. Don't make me cry for mother. I don't wanna hurt anymore. Геро, гледай, това гъбаво. Какво ще кажеш ли? Ами аз вместо Габарко искам Краси да попитам. Да. Ти този глас не си ли го чувал на едно малко момиченце в шоуто, в което беше преди това? Да бъде детска планета. Нашата земя. Чувал съм. Крисия. Да, ли мисли, че е? Наистина мисля, че е Крисия. Може да е. Да видим предположенията. Дивна, Крисия и два пъти Михайла Маринова. Дами и господа, линиите за гост...